Dongfeng Motor Corporation, основана през 1969 година в град Ухан, Китай. Компанията е сред 4-те най-големи автомобилни производители в Китай и произвежда над 3 милиона автомобила годишно. Работи съвместно с марки като Nissan, Honda, Peugeot и Citroën. Автомобилите на Dongfeng се продават в над 100 държави. Името Dongfeng означава източен вятър, символ на движение, развитие и прогрес. Показваме ви Dongfeng M-Hero, луксозния офроуд автомобил на марката. M-Hero е най-високият клас в гамата на Dongfeng. Създадена е за клиенти, които търсят комбинация от екстремен офроуд, лукс и високи технологии. Марката произлиза от военната серия Mengshi, използвана от китайската армия. M-Hero 817 с мощ от 687 конски сили, 848 Нм въртящ момент, уникална мощ. От 0 до 100 км само за 5,2 секунди, а тази машина тежи 2800 кг. До 1300 км комбиниран пробег, стигате до морето без никакви проблеми, регулируем клиренс, проходимост през вода до 800 мм, уникалният звяр на Dongfeng M-Hero модел 817. Това е автомобил за хора, които искат истинско офроуд изживяване, истински офроуд възможности, без компромис в комфорта. Време е да ви покажем и семейния 7-местен ван Dongfeng Forting V9, известен още и като яхтата. Огромен, луксозен, комфортен. V9 Dongfeng, супер! V9 плагин хибрид с 168 км електрически пробег, 305 конски сили комбинирана мощност, абсолютно всички екстри за модела, както и за всички останали. Получавате подгрев, обдухване, масаж на 4 седалки. Отзад може да снима колегата двете кралски седалки, които стават на кресла. Панорамния покрив, който е отгоре. Амбиентно осветление по цялата дължина на автомобила. Също така имаме 3 андроидски дисплея, на които може да прожектираме филми, видеа, музика, навигация, абсолютно всичко. Общо взето един автомобил за големи семейства, за дълги пътувания, с огромен комфорт, много екстри и икономия на гориво, както имаме и електрически пробег. А този е комбиниран електрически с... Комбиниран електрически с бензинов двигател 1.5, който е 195 конски сили, с eCVT, без степенна кутия от най-ново поколение, електрически врати, които се отварят сами, адаптивни круиз контроли, които следят лентите, спазват дистанция от предния автомобил. Имаме сигурност и отново лукс и комфорт. Цената? Цената, тъй като автомобил е 7-местен, може да се ползва данъчен кредит, а и в момента е на промоционална цена. В момента е на цена от 54 700 с ДДС. Ако се възползвате от нашата промоция в Полиауто тези 2 седмици от 17 до 26, ще получите автокаско една година безплатно. И получаваме всички екстри на тази цена. Точно така. Няма доплащане на екстри. Единственото, което може да се доплати в този автомобил е цвета, който е в скромната сума от 500 евро. Китайските автомобили Dongfeng вече са в Хасково, може да ги откриете в Полиауто, Полихронов Моторс. Dongfeng – източен вятър, символът на движението, на развитието и на прогреса. Това е бъдещето. Бъдещето е тук и сега в Хасково, Полихронов Моторс с автомобилите Dongfeng
1 година безплатно каско. Заповядайте, за да харесате, да изберете и да закупите своя чисто нов автомобил с пълен пакет X3 Dongfeng, китайският супер производител на автомобили Poly Auto Хасково.